Аз още от сутринта се чуда кои са тия хора и се надявам, нали, в края на сесията ни да ни покажете лицата. Малко ми изглежда по-големи от вас. Това отклонение. Преди две години ми дадахте... Всъщност аз исках да направим други неща с вас. Но вие ми дадахте една задача. Радвам се, че и Яни е тук, и Филип, и Алекс от Ротаракт, и други ротарактори. И когато така си говорихме съвсем работно, ми дадахте една задача да напълним залите с интерактори и залите с ротарактори. И ме питахте как става тази работа и аз ви казах много просто. Така, и Анита много така с очудване погледна и вашите приятели от Интеракт. И виждате, че не е било много сложно. Разбира се, това се дължи на вашите усилия. Филип днеска започна приветствието си по един така интересен начин, който ме накара се замисля. Аз наистина исках да направим в края на годината едно общо мероприятие с между вас и Ротаракт, както миналата година. Не защото не съм бил сигурен, че вие ще се съберете много хора на едно место и ще свършите много добра работа. Ами защото исках да се съберете с вашите приятели ротарактори. Поне веднъж годината. Да се запознаете с тях. Разбира се, една част познава. Да се запознаете с другата част. Да може да се опознаете с тези, които познавате и да съберете впечатления от тези, които са нови за вас. Да създадете познанства, които във времето и по начина, по който ние работиме в Ротари, се превръщат в приятелство. Защото вие може да се взаимодействате с тях. Знаете, че интерактурите стават, искам и се да вярвам в повечето случаи, ротарактори. Ротарактурите в повечето случаи ротарианци. Ротарианци, те стават професионалисти, вишисти, министри, заместник министри, политици, експерти, управители на компании, занимават се с различни дела. И тогава някъде по пътя на вашето израстване, тези същите интерактори, които са станали последствие ротарактори, ротарианци и професионалисти, може да ви потрябват. Много лесно се върши работа, когато имате изградено приятелство и тогава се върши работа без да говорите за работа. И когато имате добро взаимодействие, тези свършени дела обикновено винаги са полезни за вас, за вашата общност и за Ротари. Това е едната причина, поради която исках да сте с Ротара. Миналата година тези, които бяха в София, си спомняте колко приятно ни беше. Събрахме се над 500 човека в едно прекрасно место. А тази година бях запазил по-голям зал. А миналогодишната беше със 700 места. Но не е толкова важно, че няма да направим мероприятието заедно с Ротаракт, защото абсолютно неуместно е да си говорим за Интеракт и за Ротаракт в обикновени цифри. Лесната работа е свършихме. До някъде я свърши, по-скоро вие я свърши. От сега нататък предстои по-трудната работа. Да създадете съдържателната част, да напълните със все по-прецизно съдържание вашите срещи. Да изградите вашите качества, да мотивирате, защото аз виждам, че вие сте мотивирани. Не случайно, толкова много сме се събрали днес. Да изградите качествата си, да мотивирате други хора за Интеракт и за Ротаракт и за Ротари.
Това е трудност. Да изградите качества да преодолявате трудностите, които срещате, когато се опитвате да мотивирате други хора за интерес. А когато се опитвате да си взаимодействате с други хора, винаги е трудно, защото характерите са неразлични. Какво е най-важното от тук на седми? На мене не ми се струва толкова важно да си отговаряте на въпроса защо трябва да съм интерактор. И не ми се струва толкова важно да си отговаряте на въпроса защо трябва да съм ротарианец. Дори когато отговор е не знам, това не трябва да ви притеснява. Достатъчно е обаче да си го задавате този въпрос постоянно. Защото от собствен опит ще ви кажа, че отговорът на този въпрос в различен етап от вашия живот ще бъде различен. Дори може да няма нищо общо с предходния отговор, който сте си давали преди малко години. Това, ако си направите експеримент и започнете да се записвате отговорите, след години ще ви бъде така много интересно и забавно. Важно е да си го задавате този въпрос, защото ако престанете да си го задавате, това значи, че сте престанали и сте загубили интереса към ротари. И към интерак, към ротарак, и към важните дела на ротари. Има обаче нещо още по-важно. И това е вие, всеки един от вас, да си поставяте цели. Това е важно да го правите в интерак. Да си поставяте цели. А най-важните цели са малките цели. Съвсем малките цели. Те са толкова важни, защото за да бъдат постигнати, човек обикновено трябва да се сблъска с същите препятствия, като при големите цели. Трябва да идентифицирате целта, трябва да я желаете, трябва да я преследвате, трябва да се сблъскате с хора, да убедите хора, че вашата цел е правилна. Трябва да преодолеете тези, които не желаят вашата цел да бъде постигната. И така е и при големите цели. Всички тези малки цели, когато ги постигнете, това значи, че по-нататък във вашия живот, когато започнете да учите и да работите, да учите висше образование, да работите и да правите кариера, ако сте успели да постигнете целите до момента си, това значи, че всички останали цели, които са абсолютно същите, ще можете да ги постигнете. За малките цели още едно нещо е много важно. И то е, че всяка следваща цел остава малка за вас, ако сте изпълнили предходната. И се превръща в много голяма, ако не сте успяли да постигнете предходните малки цели. Това е защото всички сме амбициозни. И след като постигнем една наша цел, тя ни се струва незначителна. Така че поставяйте си тези цели, интеракт ви дава среда, в която не можете да сбъркате. Можете да се тествате самите вас. Може да сгрешите, но никой няма да ви се сърди, никой няма да ви обвини и никога това нещо няма да доведе до неуспех. А когато имате трудности, ще се върна пак в началото на това, което каза Филип, за бройката хора. Много са малко хората, като вас, които могат да се похвалят, че имат стотици приятели във всеки един град. Ето затова искам да се съберете заедно. Защото когато имате трудности за постигане на малките цели, може да потърсите вашите приятели. Аз съм много благодарен за усърдието на Филип. Той е образцов представител на интерес. Точно толкова образцов, колкото и Янит. Но само един човек може да бъде по-образцов от тях двамата и това е следващия представител на интерес. И така всеки следващ.
да достигнеш до този пост е също една малка цел. Стремете се. Не на всяка цена, но стремете се към нещо друго. Благодаря ти, Филип, вече полагаш и положи толкова усилия за нас всички да се чувстваме добре. От друга страна, съм много доволен от вашата работа. И съм много горд от вашата работа. Виждам, че си задавате често въпроса, защо трябва да бъда интерактор. Това е достатъчно. Аз след една седмица заминавам за Съединените щати. Ще посета 6 различни щата и ще посета доста наши приятели от Ротари. Ще бъда и в Чикаго, където е центъра на ротарианството. Или поне административният център на ротарианството. Това, което ви обещавам, дори да не ми позволите, е да разказвам навсякъде за вас и да показвам вашите снимки и всичко това, което постигате постоянно. Всички тези малки цели. Малки, защото сме ги постигнали. Благодаря ви, че ще ми дадете толкова много съдържание и толкова много добри вести, които да мога да разкажа на вашите приятели в Америка и когато се върна, се надявам да ви донеса много-много контакти. Пожелавам много успешни избори. Изберете по-добър представител на Интеракт и до година по-добър от него. И налагайте спрямо вас самите и спрямо хората, които избирате, все по-високи критерии. Благодаря ви, че ме слушате и ще ви помоля да ми ръкопляскате, защото днес ви разговаряме работно. Благодаря.